В София днес се провежда конкурсът за директор на бюрото по труда в Русе. За мястото спорят двама кандидати – Галина Димитрова и Румен Януаров, който беше областен управител на Русе при управлението на НДСВ. Галина Димитрова е неотдавнашният шеф на бюрото по труда в Тутракан. Победителят ще седне на стола, доскоро заеман от Баки Солак. За разлика от уволнения му колега Даут Ибрям, управлявал регионалната инспекция по околната среда и водите, Солак остана на работа. Той беше преместен на същия пост, но във Ветово.